Това е Пътърински лайф. Честита баба Марта, програмата е канал 3, бяло и червено, румени за смени, защото днес е 1 март. Изчезва ли традиционната българска мартеница, такава каквато я познаваме от езическият празник баба Марта, осукването на белият и червен конец, или китайската мартеница все повече навлиза на българският пазар и го наводнява? По-скъпите мартеници си личат, защото те наистина в тях е вложено изкуството, което познаваме през годините, а по-евтините просто те са за деня 1 март. Така че сега да видим какво се случва на сергиите и какви мартеници продават. Ето тук обаче си личи. Ела да покажем с нашия оператор Румен, че тук върху тези мартеници е работено. Я виж тази мартеница за 6,50 лева. Наистина уникална мартеница. Изглежда доста добре. А има и мартеници, които струват по 25 лева. Тези предполагам са за вратите. Вие ли продавате тези хубави мартеници? Правите ли някои мартеници вие? Аз ви правя всичките, не някои. Всичките? Да. Колко труд ви отнема това? Ами цяла година по-малко. Цяла година по-малко? Да. И това си докарвате към пенсията, така, нали? Да, малко. А всичките тия мартеници, това е класическата мартеница, нали? Ръчно изработено и виждате за ръка. Да. А вие от коя телевизия сте? От най-хубавата. Телевизията на народа, канал 3. И ги правите, казвате, една година ви отнема време. Не мога да кажа цяла година, но днес малко, утре малко, когато как, каква възможност имам. А като ви останат, за до година? Не е нещо, което се разваля. Да, така е, да, няма срок на годност. Абсолютно. Кажете ни обаче каква е тенденцията сега в мартеници, защото знаем, има и много китайски мартеници, те малко наводняват пазара. Обаче май има едно завършване към традиционната мартеница. Аз гледам клиентите. Да. Значи има клиенти, които търсят определено мартеница. Мартеница са бяло, червено, правено на ръка. А който не разбира, си купува китайски мартеница. Нали? Коя е най-скъпата мартеница? Колко струва най-скъпата мартеница? Да. 10 лева имам. Тя да я видим. Това 2 лева. Тия шнурчета 2 лева. Това е без пари. И вълна. И вълна, да. Чепкана. Нещо друго да ни покажете и... тези ли са по-скъпите? А е тази, примерно, мартеница е много хубава. А откъде взимате моделите или вие си ги измислят? Е, страхотно, да. А това с звънеца колко? 16 и тя е много хубава. Да я покажем. Какво казвате? Той е скъп чан. Да, чанът. Ето какви мартеници има тук на пазара. Който иска може... Еми, това е наистина оригинална мартеница, но наистина ми хареса. И тези са много хубави. За ръка ли са тези? Добре, после ще минаме да си купим и ние мартеници. Казваш, викаш, една година ти отнема труд. А иначе, изкарват ли си пари от мартеници? По една мартеница. По-добре вържете тук една на микрофона. На микрофона вържете да ни върви. А казвате, изкарва ли се пари? Не. По-скоро е някаква краста, така да си я поначешете. Една страна краста, друго, какво да ви кажа? Пенсионерска работа. Нали? Вместо да шиете гоблени, по-добре мартеници. Така е. Докато гледате сериалите, да ни гледате до вечера Пътърински лайв 19 часа. Ще покажем как българина всъщност празнува 1 март. Той е езически празник, някои казват. Ама е хубаво се отбелязва. Не национален, наш празник. Мартин се носят в България, в Румъния и мисля, може би в Македония, но не съм сигурна. Не сте сигурни? Не, но да. Тук и в Румъния. Цяла Европа никъде. И това са празници, трябва да ги съхранявам. Така е. Добре, благодаря ви, хубав ден и успех. Разбира се, предаването Пътърински лайв показваме ви какво се случва с
това. Мартениците на пазара, разбира се, има и такива с имената, има и, разбира се, всякакви мартеници. Ето тук да видим те, момчета. Добър ден, момчета! Добър ден! Върви ли търговията? Върви! Вие ли ги правите тези мартеници? Не. Естествено, знаех си. Кажете сега, има ли някакъв бизнес с мартеници или слава работа? Има, има. Продават се много. Какво си купите с печалбата от мартениците? Мартеници за приятелите. Така ли? Най-вероятно. Не сте на училище? Не. В бележки извинителни, а? Ах, малки търговци. Кажете ни сега, тия мартеници откъде ги взехте? На Осхове? Майка ми ги прави. Тези? Да. А другите ги купувате? Не, и тя ги прави. Ги плете. Всичко са ръчни. Да. Всичко ръчни за работа. И каква е тенденцията сега, вие като млади хора, много се интересувам? Ми, като продажба търсят по-елегантни. Да, по-елегантни. Ако са по-възрастни. По-елегантно, да. А по-възрастните хора търсят нещо по-старомодно, плетено. Вие за гаджетата какво избрахте? Още нямаме. Ето това бих предпочел, слиш. Сърце, нали? Ето да покажем за гаджетата. Ето такива мартеници. Ай, това е много добре. И казвате, изкарвате толкова, колкото си купите мартеници за приятели. Не, изкарват се доста пари, в принцип. Ако си ги правиш ти и си ги продаваш. То какво взимаш? Това сега веднага ти казвам откъде си го взел. От един голям търговски магазин. Правиш така наречения щендер, излизаш и почваш. За щанда? За щендера, да. Да. Еми, това не е лошо. Това е истинската мартеница, между другото. Румане, покажи е тези. Тези пак ли майка ви ги прави? Една друга жена, приятелка. Ясно. А тези върват ли или те вече мина модата на тези с картумите? Заглеждат ги повече. Заглеждат ги, но не ги купуват. Да. И казвате, този празник трябва да се спазва, нали? Еми, това е български празник. Да. Няма го на друга дете, че да. Някой казва езически празник, но пък сон бабите са го решили. И утре пак ли ще продават? Не. Май не. Утре на училище? Да. Сигурност. Стига толкова. Мисля, ако ви види учителката, ще й вържете по една мартеничка, а? Добре, добре, усмихнати сте. Добре, момчета, благодаря ви. Всичко добро. Благодаря. Хубав ден. Разбира се, мартеници трябва да има, когато става въпрос за 1 март, а хората си купуват. Ето тук отзад едно момиченце също си купува мартеници. Дайте да видим сега, ето тази интересна дама, да видим тя ли си прави мартениците. Добър ден! Вие ли си правите мартениците? Аз си ги заплатвам, да. Колко? Кажи колко време ти отнема. Ей, как зарязаш щанда? Сега кой ще продава тук мартеници, не знам. Дайте поне малко да им се поналюбуваме. Днешният брой на Патарински лайф. С Илия Луков ще си поговорим за Апостола на свободата Левски, за всичко, което е свързано с майка България, за родолюбието и за паметта, която в днешно време все повече има дефицит на родова памет. Господин Луков, здравейте! Здравей и благодаря за вниманието. Много се радвам и аз да си поговорим обаче за това, което предстои, защото то е много вълнуващо за всички, които утре ще бъдат на вашия концерт. Да, искам да поканя всички българи, които обичат нашите песни, на концерта, посветен на Апостол на свободата, по случай неговата 180 годишна от рождението му и 139 години от започва началото на национално-освободителната война. Започва освобождението на Свищов, на Бяла. Концерта ще бъде в театъра на Българската армия. Не случайно сме избрали тази зала. Поканил съм и ще участват мои колеги, които ще представят. Таня Величкова ще представи Странжа. Ива Ева Валентинова ще представят Чуплука. Валентина Добрева и Лазар Кирмичиев с Каба Гайдата ще представят Родопите. Танцорите от фолклорна формация Български ритми ще направят хореография на всички тези песни. И така, заедно
с всички онези, които ще бъдат в театъра на Българската армия утре. Ще попеем, ще се подсетим за онези българи, които са дали живота си, за да сме днес свободни и, разбира се, да бъдем внимателни за всичко това, което се случва около нас. Отвътре ката Дунав, отчаян глас се чува. България плаче, кълне и нарежда. Аз съм благодарен, че залата вече е почти пълна и признателен на всички онези хора, които не забравят и няма да забравят апостолите, най-вече, разбира се, говорим за апостол на свободата, но и онези други знайни и незнайни българи, които са проляли кръвта си, за да има България, за да сме ние свободни, за да можем да се наричаме българи. Днешното време е доста размирно, бурно и имаме все повече и повече нужда от онези песни, които са ни завещани, да ги пренесем напред във времето, да ги дадем чисти на децата си, да запознаем децата си с всичката тази важна информация, история, вплетена в фолклорните ни песни. Сега на чуждата земя, далечна непозната, без дом, без род, сиротни, свободни да живеем. А майката България в сърцето ще я носим, за нея ще живеем, от жал за нея ще умрем. Продължаваме да си говорим с народният изпълнител Илия Луков за това, което предстои и, разбира се, за песните, които са пропити с толкова много тъга и болка и в същото време имат за цел да повдигнат българският дух, който все повече, като че ли през годините, е поругаван, отколкото да бъде извисяван. Ами ние имаме и доста весели песни, защото в край на краища те са се създавали от такива събития, когато са избивали нашия народ. То няма как. Единственото и основно и важно и това, което са могли да направят, е да създадат песен. Да кажем като песента «Жалба за България» при Четвъртата освободителна война, когато руските войски с нашите опълченци отиват до Одрин и след което се намесват великите сили. И отново България влиза, но тогава Турция започва, т.е. империята започва сеч и всичките села около Одрин са изклани хората. И те казват, добре, че гледах един такъв филм, добре, че бяха хората много силни по дух и се възпроизведахме. 4700 семейства напускат по това време. И песента се написва от съпруга на свещеник от Гурково, село Гурково, сега град Гурково. Така. Тази година всички наши концерти ще минат под тия две дати. Веднага след София отиваме във Варна, заедно с театър Българан, като ко-продукция правим «Сила от корена». «Сила от корена». В този концерт във Варна ще участва Янка Рубкина, Кичка Христова, танцова формация «Шарена гайда». С всички тези песни, които някои от тях са тъжни, но те са истината. Много е странна компилацията при вас, господин Луков. Вие историята преплитате с песните, които всъщност са звучали по това време и всъщност пресъздавате една автентична
атмосфера, която няма как да се чуе, ако не са именно изпълнители като вас. Ами аз сега ще ви запея една песен. То не е от мене, то е от предците ни. Да. Аз просто на мен, как да кажа, докосва ти сърцето тая песен и ти не можеш да останеш така. Мен ми се иска това да го знаят и децата. Искаме се това да го чуят всички хора. Нали трябва да има човек, който да го транслира това нещо, този автентичен звук да стигне? Опитваме се и мисля, че това ще го кажат слушателите. Ето една песен, която аз знам от моя дядо. Те са от разделени, естествено. Отиват при братовчедите си в Струмица да се видят. И там за политика не се говори. Дядо ми в Петрич живеят. Рода им е разделен. Едната част е от другата страна, от към Солун. Тази част е Струмица, от сегашна Македония. И казва, ние слагаме по една ракия и запяваме тази песен Стар бел дедо овци и пасе, което аз ще запея на зрителите. И след като изпеем песента, се прегръщаме, сваляме капите и ги удреме от земята. Песента обаче, понеже преди да я запеете, има много интересна история и символика. В нея се говори за Ботев, за Лев. Точно така. Точно така. И за Гоце, и за Пито Гули, и за Чернопеев. И това е сериозната връзка между революционерите и комитите, които се борят за свободата. Стар бел дедо овци пасе, горе на пирина, стадото му кротко пасе, овчар скавал свири. Стадото му кротко пасе, овчар скавал свири, скавал свири песен пе, песен та говори, де Ботев, де Левски, де караджата, де са славните войводи от Стара планина, де Гоце спиту гули, де Чернопев, де са младите комити от Пирин планина, турска сила, черна чума, комитите бие, загинаха по Пирина. За мила свобода загинаха по Пирина, за мила свобода. Човек настръхва, когато чуе такава песен. Предаването е Патарински лайф. Хората, които минаваха, също настръхнаха, защото когато се говори за свобода, когато се говори за хората, които са дали живота си за свободата, човек остава просто без съгласи, без много думи. Така че останете с нас, предаването е Патарински лайф. Продължава нашата мисия за съхраняването на българщината, заедно с Илия Луков, народен изпълнител. Важни дати, народни песни, концерти, не само в България, но и в чужбина. Това нещо веднага се питам, какъв заряд ви дава и откъде взимате тази неизчерпаема енергия? Ами, хората, любовта на хората и онова, което всъщност е вплетено в тези текстове, създадени с болка или с радост, защото всичко е истинско. Това е нашия корен. Това е нашата сила. Без него ние сме за никъде. Дай Боже всичко да е нормално. Ще пътуваме за Палма де Майорка при нашите българи, където една асоциация, Джонатан Костов, създадена на името на едно талантливо наше дете, българче,
заедно организираме концерт, правим концерт в Палма де Майорка с местните състави, които са български, фолклорни, които хора се събират всеки ден, репетират. Те ще направят хореография на тези песни, на по-бързите песни, а пък с малкия Джонатан Костов ще запееме заедно Море пиле, Славей пиле. Да се чуе надалеко, надалеко, преку Вардар. Да се чуе надалеко, надалеко, преку Вардар. Как си обяснявате тенденцията, за която и вие заговорихте, завръщане на корените, към корените, към това, което рода е създавал и това, което през последните 20 години виждаме, че едни или други хора се опитват да ни направят безродственици? Ами това, че те се опитват, не означава, че ние... Да, сме... трябва да се поддаваме. Ние сме длъжни да консумираме това, което, нали, образно. Вижте, всеки сам прави своя избор. Всеки има право, свободен е, но основното и важното, че ние като хора, които специално за себе си говоря, естествено, аз се сблъскам с много неща. Последно време се заговори за националния ни ефир. Заговори се за... Ами той националния ефир 90% е англосаксонска музика. 2% има само български фолклор. Даже си позволих на едно място в друго предаване да кажа, че е време онези, от които зависи това. Мои приятели, пътувайки по Испания, по Гърция, казват, Илия, сега сме, нали, връщаме се от Испания. Там на 30 минути се пуска чужда песен. Всичко е испанско. Е, сега... Обаче сега има един подем. Все повече се пуска българска музика. Особено, знаете, и специализираните телевизии. Къде? В ефира, дори на София има ефирни канали, които наистина излучват 24 часа нон-стоп само фолклорна музика. Дай Боже, мисля, че големите телевизии все още не са достигнали до това, което говорим, но дай Боже, оставим този път да стигнат. Дай Боже да го направят, за да можем да сме щастливи, за да може да не позволим все пак, защото това е истината, която аз казвам, че всъщност няма как ние от българи да станем други, нали? Няма как да стане това. Обаче има го и един друг паралел. Немили, клети, недраги, българите ходят в чужбина, обаче като се върнат, трябва да защитат именно българското. Това, което е в сърцето, това, което е в духа през годините. И това е корена, това да. Е техния корен. Няма как просто. Той, аз си спомням едно пътуване в чужбина. Младо момче идва при мен и казва, нали, господин Луков, може да ми запеете една песен? Аз съм сирач. Искам да ми запеете песента Едно мало дете. И аз казвам, да, но да не е тук пред тия 3000 души сега, които ще почнат да плачат всичките. Ще дойда на вашата, до вас, там където сте вие, но ако трябва на уше ще ви, на ушенце ще ви спея. Отидах там, където те седяха, запях песента, естествено всички се разплакаха и им казах, че ефектът е такъв. Защото това са истински песни, това са силни песни, това са нашите песни. Идвайте си, докато все още светят две прозорчета в шумака и до късно в есените нощи двама старци трепетно ви чака. И до късно в есените нощи двама старци трепетно ви чака. Нали, те не са всичките такива сълзливи. Ние имаме песни за буйни хора, песни с много настроение и сме длъжни сме да ги пеем. Тоест, не... На празници народа си ги пее, народа се весели с тия песни. Въпреки, че се привнася винаги нещо чуждо, винаги, но трябва да сме внимателни.
Примерно, едни гърци никога няма да пуснат толкова българска музика, колко ние пускаме гръцка. Едни сърби няма да пуснат толкова българска музика, колко ние пускаме сръбска. А същевременно са ни взели западните покрайнини. Аз миналата година гостувах в Босилеград и хората казват, да, Илия, ние ще излезем, ще дойдем на най-дългото хоро. Но тук от 92 000 души сме останали 4 000 души. Те са смазани. И всъщност тенденцията е всичко да избяга от там и най-страшното, което не трябва да позволяваме, естествено, всички ние го знаем. Така че мисля, че чак толкова нашите съседи не са чак толкова така либерални към нас и към нашата култура, колкото сме ние. Ние е добре да ценим нашите песни. Добре е да ги предадем на децата си, пък в края на краща кой каквото иска да слуша. Но националният ефир да е повече български. Ама винаги чуждото е по-модерно, по-харесвано, по-обичано, а нашето само в едни определени патриотични дати затворено, затворено на масата, затворено на големи родови събирания. Сватби, да си зададем въпроса. Всеки да го сам да си зададе този въпрос. Да, защо е така? Да, той е риторичен това. Защо е така? Примерно аз на драго сърце бих отишъл в Арена Белград и да направя концерт. Нали? Да, но там няма кой да ме покане. Деня, в който почитаме Апостола, едно момче ми каза, че когато им е било трудно и на Васил Левски, и на Христо Ботев, винаги са били с песни на уста. Да, той Ботев го описва, нали, специално за Апостола, че 4 дни не яли студ, но той се пее и вярва в себе си и в свободата на България. Без вяра нищо не може да направим. Това е светлият пример, който трябва да следваме. Добре, благодаря ви за това интервю. Утре Илия Луков в 19 часа в театъра на Българската армия. А вие, ако останете с канал 3, ще може да видите част от атмосферата на концерта. Идва 3 марта, когато говорим за тази важна дата в българската история. Винаги трябва да си спомним как трудно са достигнали нашите предци до свободата. Патарински лайф по канал 3 е вашият навигатор, който ви показва как между пошлостта винаги да откривате ценното и важното.